Днешният трейдер кап, като влизаме в самата лонно сесия, марка Меси, Asian Lows, Asian Highs, всякакви 5-15 минутни конфлуенси, 5 минутен bullish fair value gap, по-малък 5 минутен bullish fair value gap. Enter вече 5 минутен bullish fair value gap. Тук има 15 минутен, мисля, че breaker block, order block, 5 минутен bullish fair value gap, който е интернат. Тук има голям имбаланс на 15 минути, 15 минутен брейкър, с тук по-малък 5 минутен fair value gap. Има на 15 минути, да, това е 15 минутен order block, има 15 минутен fair value gap. Това цялото е 15 минутен fair value, който е интернал. И влиза също в то 15 минутен fair value gap, 15 минутен fair value gap, огромен също тук, който ни прави огромен байас за лонгове в самия тренд, който е точно целият Asian Session. И 15 минутния fair value gap на 1 час. Също, като влизаме в самата сесия, има формиран fair value gap на 1 час. И какво правим? Скелваме на една минута. Махаме го това просто да ни пречи. Скелваме на една минута. Гледаме. Лондон сесията отваря. Манипулира в този 15 минутен fair value gap. И гледаме за entry. Има малък fair value gap тук. От който ние ентърваме и затваря този кендъл, инвърсва го, става инвърс fair value gap с реакция на една минута bullish fair value gap. Затваря хая тук, като ние ентърваме малко по-рано, понеже грешно бях предвидил, че хая в цифрите, които трябваше да затвори, и ентървам някъде тук, което е окей. Но трябваше да изчакам, нали, не го направих умишлено, фана по-добро entry, защото ако не беше го затворил, отишло надолу, не беше брейкнал структура на минута, нямаше тейк на трейда. И именно ако не го беше брейкнало, ще да ме стопатне. Като стопът са ни по-толоу, с още някакви точки, горе толкова. Доста беше, даже си направих лота правилно. В този случай имах доста точки, които лота не ми попречи да загубя трейда. Първият take profit е тия Asian Highs. Като, искам само да отбележа, бяхме в 15-минутен Enter Bearish Fair Value Gap, точно тук, ето този. И какво трябва да правите в тази ситуация, като виждате, че се отива надолу? Именно като ентервам трейда, отива малко нагоре и ентерва надолу, да не се паникьосвате. На по-голям таймфрейм сме булиш, тренда е булиш, всичко е булиш и следваме тренда, не фащаме никакви ретрейсманти, фащаме continuation на самия тренд и ни хитва първия take profit. Втория take profit ни е previous day high, а именно тук началото на този огромен bearish fair value gap на един ден, или по-скоро opening week high, именно най-високата точка на самият high от самата седмица в началото, именно понеделник high, и ни го хитва също в сесията, като на след първи take profit си затварям позицията 50% и оставам с да рънва горе-долу, съм затворил 67, 0,67 лот и след това ставам с 0,6 лот да ми върви позицията, като изтварям малко по-нагоре. Ръчно, понеже стоп тейк профита ни хваща малко от самите спредове и го намаля леко, което е окей. Ако исках да я държа още преспокойно, щях да направя $3000 днес, но не трябва да чесвате самите печалби като цифри, понеже вече играе доста лоша шега. И днес печалбата е толкова. Доста съм доволен, доста добър трейд. Не исках да си удържавам още take profit, понеже не знам докъде ще стигне. Именно в този един часов bearish fair value gap. И доста добър ден. Именно дойде ми пейаута,
който е толкова със самия сертификат от FunditNext, който ти го праща на всеки пеят, предполагам. И нямаше някакви нюз. Беше напълно добре price action, всичко много добър ден. Като принципно утре има нюз, които не бих искал да трейдвам, и петък няма толкова лоши нюз, които пак би гледал. И да, това е този трейд рекап. Ще има трейд рекап като трейдвам.